Ще ви плащам винетки да ви го сложа на майките в устите, да ви еба и педерасите ви да еба, смотани ви да еба керлива. Гледайте бе, педераси смотани. Да ви еба майката в устичката, да ви еба, начупехме си колите тук, да ви еба майката и буклуци, педераси да ви еба. Да ми идете лайната, мамичката ви, хюмнета смотани, да ви еба, майката на страна да ви еба. Гьотверени шкембета мръсни, мамичката ви, лайнари, гадна да еба. Дупка до дупка начупехме си колите, майка ви ще еба и педераси смотани. Гледай бе да ви еба майката миризлива. Гледай какви трапове бе, 1000 дупки тук за 5 км бе, майка ви на страна да еба. Мърши да ви еба и педерасите ви да еба. Гледайте бе, гьотверени мръсни, колко години стана, това Европа ми говорите за къв Шенген, за кой евро бе, майка ви и буклуци да еба, скапана да еба, на страна да еба. Абе, натрушиха с хората колите тук бе, с 10 не можем да караме бе, педераси смотани. Майка ви умряла, хуища смотани заспала, путки ли сте бе, полили носите бе, лайнари. Абе, умрели хуища смотани. Гледайте се на какви хуища заспали сте само на страни да ви еба, майката обита да ви еба. Абе, гледай бе, майка ви, вие какви европейци сте, вие никакви европейци не сте бе, мърши умрели. Гледай си начупим колите бе, педераси смотани, данъци, венетки, хуя ми Янко. Да ми идете хуя майка ви, педераси да еба. Смотана, гледай бе. Абе, пътли тук. Мърши насрани на такива педераси смотани. Изкарахте ме извън нерви, гледай бе. И тук овцете мълчат насраните. Насраните мълчат. Иди хуй не стават. Зато и мачка два тъпча, за да ви еба майката и на вас умряла. Имат брой бе, те са от 1000 дупки нагоре бе. Абе, от 1000 с 5 не можем да се движим тук бе, гледай бе. Гледай умряла работа бе, гледай, начупехме си чиповите бе. Колите си начупехме бе. Чупа да си чупиш и бах ти майката и лайнари, гледай дупки бе, гледай бе, не можем да минем бе. До Росаново направили пътя, точно на завоя се изпотрепят хората, от завоя тук до Божурово 1000 дупки. Абе, мърши! Абе, нали от хубавия път, като влязат на щупения път и ще фръкнат се изтрепят като кучета бе. Умрели хуища, до завоя сте го направили. Не можахте още 5-6 км да ви еба майката крадлива и педераси да ви еба. Не можахте да ви еба майката в устичката, долни кучета да ви еба. Умрели хуища, нищо не става от вас, гледай го бе. Гледай го бе. Абе, чубанена няма да мини с овцете тук бе, педераси. Ти европейци сте ви еба, да майка ви да еба. В шалварите да еба настъргана да ви еба майката. Ба ви чалмили носите на главите си бе, педераси смотани. Мамичката ви насрана, хуища заспали.